Алейкум селям рахматуллахи. Искам да ви уверя, скъпи приятели, брати и сестри, мюсюлмани, в солидарността и подкрепата, която ние, евродепутатите от Движението за права и свободи, изказваме към всички вас, които сте събрани тук днес, на този площад. И не само на този площад, а на още 10 града, където днес братят мюсюлмани се събират, за да протестират срещу една несправедливост, срещу една недопустима намеса на държавна институция в вътрешните дела на едно религиозно изповедание. Всичко това, уважаеми брати и сестри, се случва, защото още когато се приемаше закона за вероизповеданията, в него бе заложена една голяма несправедливост. Там е предвидено изрично, че само единствено Българската православна църква по закон придобива статут на юридическо лице, а всички останали религиозни изповедания, за да могат да бъдат признати от закона като юридически лица, трябва да минат регистрация пред съда. И от тук още се създава дискриминационното отношение към мюсюлманското изповедание и тук е заложено разковничето на проблемите, с които ние се сблъскваме вече от толкова много години. Именно поради тази несправедливост и поради факта, че в България се допуска такава недопустима намеса на държавата във вътрешното самоуправление на една мюсюлманска общност, аз като евродепутат издигнах глас и поставих писмен въпрос до комисаря по правата на човека в Европейския съюз, в който му изложих всички факти, всички обстоятелства. Приложих му също така и решението на Европейския съд по правата на човека в Катани Чауш срещу България, в което Европейския съд по правата на човека недвусмислено и категорично определи тази намеса като недопустима. И сега виждаме, че за пореден път съда се намесва по недопустим начин в вътрешните дела на нашата общност. Като казах, че това е противоречие с Европейската конвенция за правата на човека и поисках от нея отговор, смята ли тя за допустимо една такава намеса? Смята ли тя, че в една демократична страна може, която и да е държавна институция, да си позволи да се намесва в делата на мюсюлманската общност? Никъде по света това не може да се случи. Аз не очаквам нейния отговор. Искам да ви кажа, че няма да оставим този въпрос така. Ние ще продължим да го поставяме във всички възможни институции на Европейския съюз. И в Европейския парламент, и пред Европейската комисия, и пред Европейския омбудсман. Защото аз като мюсюлманин съм длъжен да изпълня дълга си, за да не допуснем разединение, за да не допуснем намеса в нашите чувства, в нашите религиозни чувства и нашето самоопределение. Искам да ви кажа да сте силни и обединени, защото само така ще спечелим в нашата обща кауза. Благодаря ви, да сте живи и здрави, нека Аллах да бъде с всички нас. Аллаху акбар! Сега ще дам думата на Мустафа Карадая да каже няколко приветствени слова към вас, мусулманите, които събрахте това по време за рождение с тях. Салам алейкум, брати. Алейкум селям рахматуллахи. Аз мислех да не взимам думата, но тъй като сте си земляци, аз съм от Полинските села, сигурно знаете, аз съм от Борино. Но като видях този плакат пред мене, нямаше как да не взема думата. Искаме 10 ноември да дойде и за мюсюлманите. Аллаху акбар! Ние в Родопите най-добре знаем, може би, цената на онова 10 ноември, което ушким дойде. И знаем как дойде. С нашите протести май месец, когато онзи от челатия се чудише какво да прави и тръгна по едни грозни начини срещу нас, срещу мирните граждани и мирните протести. След това уж дойде 10 ноември
но ние знаем и декември 89 година и цяла България знае за какво иде реч и кои сме ние родовчаните, когато сме единни. Ние от тук би следвало, според мен, да заявим нашето единство и да кажем, че няма да допуснем разединение в нашата общност. Ние сме го доказали и преди 21 години, ако е необходимо и сега ще го покажем. Защо го казвам това нещо? Не може за 20 години ние да имаме 7 демократични проведени конференции на мюсюлманската общност и държавните институции да не признават нито една от тях, а напротив, на нас да ни настрахват, на нас да ни налагат един, който е избран от Петър Живков, назначен 88 година, един, който 95 година назначен от Жан Виденов и днес с тази власт наново се опитват да не го натрапват. Ние ясно трябва да заявим, че няма да допуснем това нещо. Бъдете живи и здрави, Аллах да е с вас. Амин. Заместник-председателя на Движението за права и свободи, излезе за да каже няколко приветствени слова към вас. Здравейте, скъпи приятели, уважаеми ръководителите на духовното, нашите духовни ръководители, уважаеми имами, селям алейкум на целия джамат. Приятели, нашия приятел брат се върна с нощ от Брюксел много късно и не знае, но днес в 19 града има такива протестни действия. Браво! Аллаху Акбар! Да покажем на българските институции, на българското правителство, че не може след 14-15 години, откакто е проведена една конференция, една измислена конференция, един човек, който гледам да седи до Тодор Живков, ние през 89-та година Тодор Живков свалихме, а те днес с това решение искат да не го върнат. Ние няма да позволим това. Ако трябва не в 19, в 190 града ще се съберем. Радвам се, че в това хубаво време, в този берекет, в този дъжд, толкова хора са събрали и оценявам вашето единство и вярвам, че и правителството и съдебните органи ще го оценят. Ние сме решили, освен Европейския парламент, да се обърнем за първи път, ще пратим делегация от нашето мюсюлманско руководство, главния мюфтия, заедно с нашите депутати до Ислямската конференция и до Арабската лига. Този път ние сме решили да отидем до край и да кажем наистина не наградата с мюсюлманското единство в България. Този майор държавна сигурност разпродаде всички имоти във Варна. От 15 години ние чрез съда отново се опитаме да се възстановим имуществото на нашите мюсюлмани. Днеска пак ли ще го допустим, пак да разпродаде, пак да продаде не само имотите, но и вашето доверие и доверието на всички мюсюлмани. Аз казвам не на дейността на правителството в това отношение. Казвам не на Недим Генджев, не на разединението. Правилно ли е, приятел? Но ако трябва, всичките тези 19 и 190 града, които ви казах, ще се съберем и в София, за да покажем, че ние не сме съгласни с тази политика. Трябва да бъдем единни, силата е в единството и от тук заминаваме и в Пловдив, където също имаме мероприятие от 6 часа, да сте живи и здрави, Аллах да е с вас и берекета да е с нас. Следвайте това и подкрепата, която той ни изтъква, че наистина ние ще трябва да устоим до край и никой няма да се